Бесен съм, братле. Най-тъпия рожден ден. Седя си в къщата, облеял съм съм сопнал като омбашия на чаршия. Седя с човек, гледам клипчета, пешки, готвим ме, сцени супер яки къси панталонки, съм се барнал в къщи, не сега. Починам с човек на дивана и след малко идва с рожденчиката, братле, бам и ми вика, стай се, маха един на хуй, ми вика, нямам склона на български, на турски, на турски, ма псува, братле. Поудявам направо. Ама има рожден ден, тъпата кучка. Брат, затова не си рожден ден, супер много те обича, супер як човек, си много яка приятелка. Искам да ти кажа, че винаги ще бъдем на теб, защото супер много те обичаме и така. И... Значи, искам да споделя отново, че това е може би най-тъпия рожден ден. Не може би, естествено, че е най-тъпия рожден ден, на който съм бил. Защото едно, че гонят ме за 7-ми път от апартамента, който единствено аз разбрах, че има 2 тераси, реално. Но това не е важно. Пожелавам на Ането честит рожден ден, да е жива и здрава. Поне още 2-3 години. Докато и го пожелая пак да е. Защото аз след 2-3 години ще е на около 40, така че не се знае. И дано да е горе-долу добър рождения ден. Това беше от мене. Ани! Чупиш букета! Значи това наистина е тъпия рожден ден. Нищо, че не е почнал, ама ще почне. Дано да има ядене и пиене. Ако не сте го свършили вече съответно. Да си жива и здрава. Значи, освен, че те мразя, както и всички, към тебе, нали, изпитвам по-специална омраза. Целувки. Аз още никога не съм присъствал на рожден ден. Това, че не знам дали е як или тъп. Здравейте, момчета. Тук предавам един букет цветя, рози. Щяха да са 2, ама станаха 3 случайно. Живот и здраве. Какво да ви кажа? Ани, специално за тебе. Пожелавам ти много здраве, късмет, хубави приятели и най-доброто преживяване. Това беше.